Няма по-хубаво от домашния сок от вишни. Да си направим още. Дан вкус на пресни плодове. Това усещане на кожата, дали би могло да продължи през целия ден? Това е Hydra Fresh. Откритието на L'Oreal. Концентрат от хидратация и свежест. Крем гел, богат на витамини и минерали, който хидратира интензивно и задълго кожата, без да я омазнява. Hydra Fresh. Супер хидратирана, моята кожа остава свежа през целия ден. Hydra Fresh. На L'Oreal Plenitude. L'Oreal. Защото го заслужавам. Продуктите леко, всеки боядисва леко. Днес си в добро настроение. Имам си причина. Ето, няма и следа от петна. Толкова са чисти. Виж. Е, моите също са такива. Използваме еднакъв прах, скъп. Това е минало. Вече използвам нов, много по-добър прах, който въобще не е скъп. Нима има такъв? Увери се сама. А! Какъв прекрасен аромат. Със сигурност ще го използвам и аз. Веро. Пере добре и освежава. Поделете радостта, където и да сте. 0881001. Обади се и спечели. Кога? На всеки старт на Формула 1. Какво? 4000 лева. 5 GSM комплект е предоставен от Mobiltel. Мини Hi-Fi система Samsung. А на 29 октомври един от всички печеливши ще изтегли голямата награда лек автомобил. На всеки старт Mobiltel дарява 1000 лева за домове за сираци. Отговорете на въпроса. Какъв е цвета на Ферари? А. Червен. Б. Син. В. Зелен. Обади се и спечели 0881001. Едно семейство седи и си мисли за шоколад. Шоколада има мляко, какао. А в своги ние слагаме и парченце любов. Свогия, направен с любов, за да носи наслада. We are twisting with more Nick Nickelodeon on it. Just turn Nick on and others off. Just don't go away. Just take a step in Nickelodeon. Whack, dong, splash, pong, bing bong, buck cock, Nick, Nickelodeon, ba-bong. Ha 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 ha.